Уважаеми колеги, аз се казвам Светозар Светозаров. Ще се представя за моя стаж малко по по-друг начин, като ви кажа, че на 1 септември 1954 година ми беше първия учебен ден в първи курс на юридическия факултет на Софийския държавен университет. Член съм на контролния съвет на Софийската адвокатска колегия. Наново ми издигната кандидатурата от асоциацията. Искам да ви уверя, че представителите в Софийския адвокатски съвет на асоциацията водиме борбата за осъществяване стремежите, идеалите и поривите на асоциацията. И ако вие решите наново тези представители да бъдат включени в този състав, смятам, че имаме сили, въпреки уточненията, което направих за годините, че имаме сили, желание, възможности и амбицията, най-важно, още повече да тръгнем в осъществяването на тези идеали и принципи и бих казали желания, каквито асоциацията постави, каквито членовете споделят. Заради това апелирам към всички колеги, не само членове на асоциацията, с които се познаваме и с които се знаеме, да направят всичко възможно, повече представители на асоциацията да влезнат, за да бъдат полезни за общите идеи и общите желания на колегите от адвокатурата.